Брато, какво ти има? Ми крава съм, не за забавление. Нищо. Нищо не ни стана. Аз съм просто крава. Просто съм крава, да видите дори. Нищо не ни стана, Боже, вие не разбрахте ли? Моли вече да отидем до света. Не! Не! Боже! Бариба, спобите. О, Боже, нищо не ни станало. Глуха ли си или какво? Аз съм лъв. Защо ли не стана? Може ли така? Отиваш в Саудитска Арабия. Нищо не ни стана. И стана. Много катастрофирал. Отново катастрофирал. Боже, нищо не ни стана. Ти какво ли ти е наред, Боже? Лавака са трудни, нищо и не стана. Хайде, бахай се!